Говори се едно, а се получават съвсем други неща по отношение на националния стратегически план. Това мнение изрази Костадин Костадинов, председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Повече може да видите в днешната новина плюс. Ще подпомагаме неща, които не касаят стратегическия план, и когато дойдат ред за междинните индикатори, 25-та година ще са виновни сигурно пак зърнопроизводителите за неизпълнението им. Втори стоп, инвестиционните мерки, айде да започнем с тях. Голям производител е с стандартен производствен обем на 170 000 евро. Значи това задължително трябва да се актуализира, защото ако се актуализира на тези цени, защото виждате през последната година доста се завишиха цените на абсолютно всички консумативи говоря. Горива, семена и така нататък. Примерно ви давам един около 200 лева разхода на декар. Ами 1700 евро, това е 1000 и няколко декара, 1500 и 700 декара. На тях е голям производител. Но то такъв производител не може да отговори на изискванията на Държавен фонд земеделие за да си купи трактор като декари. Просто някой така сви нещата, насочи ги в определена посока и не остави никаква възможност. Не знам докъде ще стигнем. Аз си мисля, че Европейската комисия много ще ни връща този план. И понеже ще сме последни, ще го приемат с някакви бележки и после ние ще му сърбаме по парата тук в страната. Не за първи път го казвам. Хора, които нямат грам и ден в практиката, които се направиха на големи стратези и специалисти, в момента пак забъркаха една голяма каша.